Ima ga Пази, пази горе глава. Да лева ръка за рена. Лева ръка за рена. Движи напред, движи напред. Движи напред. Така. Държи го тук. Ай напред го това, напред го. Напред, напред, напред. Качи се горе, Никола. Качи се горе, Никола. Качи, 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 качи. Движи, движи. Движи. Движи, движи, движи! Где му баракате, где му баракате? Бачи на свой место! Така, Ники! Тържи го тука, 4 места! Имаш 2! Затвори го за 4, затвори го! Тържи, тържи тука! Тържи! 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 Полека, тържи го тука, не е вода се бъде тържи! Бачи го, бачи го! Така! Полека, полека! А да стане много не може да си къде да стигне много. Не размишли, не размишли. Майстър, искаш да учиш и да не запълна това. Bye-bye.